Протестиращи от година и 5 месеца пред сградата на общината в Русе пенсионер Петър Балбузанов временно сложи край на протестите, поне до избор на ново правителство, тъй като според него в момента служебния кабинет не може да направи нищо за индексация на пенсиите и заплатите. След изборите вече зависи какъв ще бъде състава на правителство, аз ще изява с нови искания, но няма да се примире с едно такова арогантно отношение към избирателите. Нека да мислят тези, които се направили заявка за парламента, с какви искания, с какви програми влизат и как ще изпълняват програмите си, какво отношение ще имат към нуждите, към потребностите на държавата, на населението. Те отиват там, за да... Клетвата е ясна. Отиват да служат на интересите на народа. Да помислят преди да положат клетва, в състояние ли са да изпълнят обещанията и от тяхното поведение вече ще зависи моите искания какви ще бъдат. Аз няма да спра да протестирам.